И здравейте на всички! Аз съм NarkoBG и днес ще играем Minecraft Emerald. Първи епизод ще бъде, ще го създам пред вас. Ще го кръстим Emerald. Окей. Значи ще си пуснем само бонусен дък. Генератор. Ще направим Emerald. Генератора ще е това. И нека го създадем. Надявам се да ви харесва, да казвате на приятели за мен и други, да се абонирате. Да. В момента на екрана ще ви излезе моят Skype. Ако някой ме търси. Опа, да си дръпне стълбища. И така, ето пусна ми. Не знам къде е някакъв. Да видим кой има в честа. О, супер храна. Няма съм голи ръце. Да вземем честа. Пишете в коментарите дали искате да... Опа, нещо лак. Охо. Просто не съм на 64 битов комп. Чакайте, още нещо трябва да направя така малко. Аз ще го правя на 70. Да? Аре бе, баси лага. Оправих. И така, значи колко дърва имаме? 3 имаме. Дай ще съберем. Надявам се да намерим цел за селените да търгуваме. Или просто ще наложи да се оцеляваме и така с горичката. Да потърсим за саплинг. 2. Една розичка да си вземем. И да вземем още дърво. Да, значи днеска сме 9 забравих кой сме. В момента не мога да видя. Ако някой се пита с коя програма снимам, с Camtasia Studio 7 снимам. Защото ми харесва и мога да си правя каквото искам с нея и да. И ето виждате колко ми лагва. И значи сега ще се върна. Върнах се, значи мисля, че поправихме малко лага. И сега ще наложи да джам. Yes. Добре, що има много голен камък, но ако може би трябва да има сил. О, кокошки! Ще убия една. Прах прасени. Чакай, мане, да бяга! Окей. Каква храна ми даде? Ще си вземе. Ще го сложа това да се близям. Си отиваме. Ох! Какво? Добре, сега толкова голен камък. Нямам рейс минимап, нямам никакви модове. Пито ме някакъв нямам, ако се питате. Добре, сега малко лагва, не знам защо, просто сега съм си пуснал компа. И е без зарядно, ако е с зарядно, няма да лаги толкова. И добре, мисля, че намерих някъде за късичка. Така, първо мисля да оцелем тук в тази, да си направим една дупка. Тук си направим една дупка, която да оцелеем като за начало, да съберем малко айтеми и да после, за да може да си направим друга къща. Епизодите няма да са много големи, защото най-много по 15 минути, защото просто съм ограничен, не мога да снимам толкова, не знам защо нещо от YouTube. Сега ако може, разбира се, щях да ви правя по-големи клипове. Да, може да снимам, защото мисля да си купувам Minecraft, защото в момента не съм с закупена игра. Може да снимам с босайде, с знака и така нататък. И затова ще съобщя, ако си купя Minecraft, нали, със съобщение. Опа, това няма да бъде така. Всъщност може и тук да оцелея малко. Ще съобщя всички новини, които се паднат. Няма да такова.
Няма да бъдете разочаровани, ще го предупредя спокойно. Да, познавам ги си. Не, че ги познавам, просто имам Skype, Петър без го познавам, Босай да го познавам. Знака не го познавам. Little Lion, обаче ма блокна той. Тъй мисля, че това е достатъчно голяма къща. Сега да направим така. Ма ние сме имали... What the... Какво беше това, брат? Какво беше това, Сега как ще намеря айтемите? Какво беше сега това? Някой може ли да ми обясни какво беше това? Добре, сега правя си Workbench и това крипър откъде са взе? Нито мина имам, нито... нямам да ми просто. Поне имаме една ябълка и е възможно опита да потърсим начина къде тръгнахме. Добре, сега защо ми лагва толкова? Здравей, прашчо! Ще го и такива. Добре. Това не го очаквах. Този шибан крипър да дойде. Ма пък и с такъв лак, аз докато разбера какво става. Сега трябва да ходя къде ли ние да се търся тъпите шибани айтеми. Някъде тук. Да, супер, намерихме местен. Добре, сега откъде се взе този педерас? Диди, тук има направена педерас. Трябва да поправим малко. Като иде малко ми свърши малка работа. Обаче чак да гърмиш така, моето момченце не е справедливо. И сега тук колко камъче. Тук ще сложим стъкла, но първо ще го запуша. И торчете. Той е големи всъщност къщата и може да му благодарим до някъде. Така. Имаме 7 ябълки, това е добре, няма да умрем от глад. Трябва да си направя врата просто. Сега веднага само да поправя къщичката и така. Workbench. Сега по принцип искам да кажа, че толкова не ми лага. Това мога да го оставя, само сега. Той ще го взема, тия дървета. Сега веднага сам да видя какво ми трябва. Ще взема това и още едно дърво. Така. Станаха ми две, с тях мога да си направя. Да, сега ще бъде така и сега това ще го вземем тук. Той. Сега ще направим две печки. Така. За начало къщичката ни е доста добре. Сега да вземем пръчките и да се направим още една кирка. Да се направим меч. Да се направим още един меч. И да си направим една брадва. Готови сме. Сега меча ще го държа в мен. Ще взема и това пиленце за храна. Сега. Диги. Окей. Така ще ги поставям. И още една ще направя. И ще ги поставя тук. 11. Ще се запазим малко. Добре, малко
се оправим къщичката. И мисля, че трябва да има още малко дърво, защото може да не ми стигне за първата вечер. И клипа вече стана 10 минути. Мисля вече да го прибирам, да го спирам. Там да видя на кой игра. Ще се пусна на изи, докато още започвам. И да, сега като убера това дърво, ще приключа клипа и очаквайте всичко друго да се случи в следващия клип, епизод. Да, пишете на какви други игри искате да играя, примерно на Happy Wheels, ако искате. На някакви други изтегляни, компа ми не е толкова добър все пак. Нещо се бъде нещо. Опа, това е много близко. Окей, хора, мисля това да е за този епизод. И да, аз бях Марко БГ. Очаквайте следващия епизод и чао от мен.